Аз се казвам Цветан Чубанов, тон режисьор в Graffiti Studio, а вие гледате Music Space TV. Да се върнем на пулта. Покажи ми нещо съвсем елементарно, което може всеки... Всеки би трябвало да започне на този пулт. Какви са тези копчета сега тук? Значи от тук, от тези големи копчета тук, които виждате, се усилва звука и се намалява. Значи ако искате да е по-силно... Важното също. Фактически. Да. Ако искате да го намалите, трябва да го свалите надолу. Нали? Това е АБ. Добре, ако аз искам да се запиша на този курс, мога ли... Кога ги правите? Кой може да участва в тях? Разбира се, на сайта на студиото има много подробна информация, но аз ще ти кажа с две думи. Значи първото нещо е да дойдеш при нас тук в студиото, да ти обясниме накратко за какво става въпрос, колко време се провежда курса. Той трябва около месец и половина-два, по два пъти в седмицата, за около 2 часа. Постепенно се навлиза първо в теория, записват се по един инструмент, после... Започваме да смесваме готови вече записани тракове, за да влезеш в софтуера, с който се работи. И вече когато си така се чувстваш по-в свои води, започваме вече работата с група, това което в момента правиме. И след като запишем материала, аз го давам на курсисти, те да го смесат вкъщи. Те си имат, всеки вече си има компютър, може да работи в тях. Когато го смеси и аз съм доволен от резултата, вече може да се дипломира при нас като тон режисьор. Може да се каже, че може да работи с група и да смесва. Ами успех тогава на двамата сегашни курсисти. Това, а времето минава и всичко си стои. Защо нещата светят, проклетите звезди?